Здравейте и добре дошли в новото видео на Supercharged. Присъединявате се към мен и новата Hyundai Kona с 64 кВт-часова батерия, предно предаване, един двигател и 217 конски сили. Това е новата Kona, предоставена от Hyundai, за да я разгледам, да ви я покажа. Знаете, че Hyundai Kona в частност се счита за една изключително икономична и ефективна кола. Разбира се, аз съм длъжен да проверя това в истинския свят. Останете до края на видеото, за да видите как се кара в града, извън градско и на магистралата, да видим какви са и екстрите, интериор, екстериор, всичко ще разгледаме, както обикновено правим в нашите видеа, и да започваме веднага. Както обикновено, нека да започнем с малко числа. Коната е 2023 модел, чисто нова, току-що, буквално преди две седмици влезе в България за търговия, за продажба. Като това е нов модел на добре познатата Kona, която я има вече от много години назад. Даже може да я карате в Spark. Какво да кажем като числа? 217 конски сили, 65 кВт-часа батерия, пробег по книжка тук е 454 км, но това според мен е доста завишен пробег. И комбинирана консумация на енергията 16,6 кВт-часа на 100 км. Друго нещо, което трябва да се каже, е цената. Конкретно този екземпляр, който виждате пред вас в момента, струва 110 000 лева с ДДС. 110 000 лева, като това е една единствена, не всъщност две екстри, единствено над стандартната цена на премиум категорията на Hyundai. Знаете, че те са премиум и ексклузив. Това е премиум, което е по-високия трим. Като тук добавените неща към стандартната кола са само цвят металик и панорамен стъклен таван. Това са двете екстри. Базовата цена на това ниво на изпълнението е 108 000 и 400 лева с ДДС. Размерите на колата са малко увеличени от предишната версия на Коната. Така че в момента имате междуосово разстояние от 2,66 метра или 266 см, което е съвсем малко увеличено от предишната, но все пак е по-голямо. Същото важи и за дължината на колата, която тук вече е 4 метра и 35 см, а широчината ѝ е 1,82 м. Това, което веднага се набива на очи, като погледнеш новата Kona, е предната част. Според мен изглежда доста готино, на мен ми харесва този вид. Със сигурност това е подобрение спрямо предишната версия на колата. Изглежда доста по-модернистична. Charging порт е тук отпред. Не знам дали това е най-добрият вариант за charging порта, но от друга страна... Окей, да кажем, че не го забелязваме толкова много. Иначе като стойка колата има хубава стойка. Отгоре има рамки за да сложите багажник. До 100 кг максимално може да товарите отгоре. Как изглежда отстрани? Отстрани има доста хубав вид, в интерес на истината. Лично на мен ми допада, прилича си на SUV. Харесва ми как се миксират черното и сивото тук горе в ъгъла на задницата, на задния капак. Джантите седат много хубаво. Не мисля, че това са най-оптималните от към разход, но със сигурност седат добре на колата. Тази хубава линия, която я виждате през цялата кола, на мен много ми допада, изглежда модернистично. В същия момент отпред беше доста заоблена, така че има контраст между линиите. Като цяло бих казал добре. Е това тук отзад, честно казано, не мога да кажа, че много ми харесва като допълнителен стоп. Седи малко претрупано според мен в целия вид на колата отстрани. Нека да минем за отзад, за да видите там как седат нещата. Честно казано, това ми е в момента първото впечатление, като я гледам. Най-много не ми допада отзад. От друга страна е функционален багажник. Виждате, че се отваря доста ниско. Чак е там долу, се отваря целия капак. Този елемент тук с светлините за задна скорост и това предполагам са някакви светлоотразители, определено седат претрупано на тая задница. И нещо има, което не ми допада. Не е моят вид, но това не означава, че е грозна задължително. Това си е просто субективно и всеки човек си има различно мнение. Иначе ми харесва Kona, Hyundai, голямо лого, електрик, навсякъде си пише, че е електрическа кола. Да видим какво имаме като багажно помещение.
Чакайте да видим. А тук се отваря, да. Добре. Ето го. Изключително ниско е багажното отделение. Супер удобно е да си сложите някакви неща, да си товарите. Предполагам, да я знам, ски оборудване или нещо друго, което ще ви трябва, въпреки че това предно на ски ще ви е доста забавно. Трябва да си 4x4 за SUV, каквото и да ме питате мене, но в случая така са решили. Багажника има почти 500 литра, 490 мисля, че беше общ обем, защото има обеми тук отдолу, който също не е никак малък, между другото, както се вижда. Всичките неща за колата са събрани тук. Имате секретни болтове, имате кабелите за зареждане, имате и такъв Vehicle to Load адаптер, което е страхотно, колата го поддържа, както всички електрички от Hyundai, за което абсолютно поздравления, това е бъдещето, така трябва да бъде. С output 3,6 кВт, но все пак си е достатъчно, за да си поддържате някакви неща с ток, ако спре тока нещо случайно. С автоматичен багажник, както трябва. Страхотно. Даже soft close. Nice. Hyundai, браво. Дайте да видим сега отпред имаме ли нещо като помещение за багаж. Все пак е електричка, не очакваме да имаме двигател отпред. Да, тук отпред си изглежда като обикновена кола, само че вместо двигател има електродвигател. Отворена гледка, може да си разгледате какво имате, как е цялата машина, която ви вози. А тук, имаме фрънк, браво. Ще проверя после, но мисля, че е около 30-40 литра, така на око. Мъничко е, но отметка на това го имате като възможност да си сложите още някакъв багаж. Може би кабелите е абсолютно достатъчно. Браво! Сега да поговорим за интериора. Това е една от малкото електрическите коли, които естествено не е на база на електрическа кола. Тя си е на база на DVG. Просто е преправена, за да може да се ползва и като електромобил. И едно от нещата, които издавате, е, че дръжките не се прибират за допълнителна ефективност в вратата. За интериора изглежда си като ефтинка пластмаса. Със сигурност не бих казал, че това е на нивото на оборудването, което очакваш за 110 000 лева. Като цена, тук има някаква изкуствена кожичка, като апликацийка във вратата, но иначе си изглежда доста спартанско, имайки преди, че това е високия клас на оборудването. Седалките изглеждат много удобни и са много удобни. Добра, държат е добре в завоя, имат си гряване на седалките и като цяло седалката не е нещо, което са направили компромис в колата. Специално вратата, тая ефтинка пластмаса тук не ми допада и не смятам, че би трябвало да изглежда така. При употреба тая пластмаска изглежда доста лесна за надраскване. Дори с пръстен, ето сега съм в пръстен, предполагам, че ще мога да я надраскам след няколко отваряния и затваряния, което аз ще внимавам да не направя, разбира се, но сега да видим вътре каква е ситуацията. Звукът от затварянето е хубав, има Easy Entry функционалност, така че като влизате и излизате, ви е по-лесно. Да започнем с волана. Волана е хубав, на мен лично ми допада. С някаква кожа, предполагам изкуствена, но е приятен на пипане. Има тези пикселите, които добре познавате от Ioniq 5 и 6. И тук са се опитали да ги вкарат някакси в това, за да покажат, че все пак става дума за електрическа кола. Това, което ми направи впечатление, е този бръщ алуминиум ефект, който са опитали да направят на пластмасата тук. Изглежда значително по-добре от това, със сигурност. Но таблото, нека да ви покажа таблото. Таблото ми направи добро впечатление. И тук, както и в другите електрички от марката, са се постарали с дисплеите да направят добра работа да свършат и според мен са успяли. Ето ги дисплеите, как изглеждат. Малко по-малки са от тези в Ioniq 6-цата и в 5-цата. Мисля, че са 10 инчови, там бяха 12 инчови. Свършила ни е течността в чистачките, трябва да сипа. Но иначе бих казал, че са добре. Добре изглеждат, функционални са. Реагират адекватно, като работиш с тях, като цъкаш са бързи сравнително. Така че бих казал, че от тази гледна точка са напълно достатъчни.
Централната конзола тук е добре направена, но честно казвам, ето примерно сега тук тези пластмаси всичките имат изключително евтино усещане. Просто със сигурност това не изглежда добре. Докато тази централната конзола тук за драйв модове и различни подгриви, обдухвания и така нататък изглежда значително по-добре. Тоест просто ето тук са чип, нали, аут, и това изглежда доста гадничко. Иначе имате безжично зареждане на телефона. От Hyundai продължават да пробутват жичния Android Auto и CarPlay на Apple. Само че са се апгрейднали с прямо предишните, че вече не е на USB старото, ами е на USB-C. Така че, за да си свържете телефона и да ползвате Apple CarPlay, ще ви се наложи да ползвате кабелче. Има даже любезно са обяснили къде да го включите, за какви функции. На едното естествено е само за зареждане. Имате и 180 W 12 V сокет за цигари от едно време. Вече е само за ток, слава богу. Централната конзола е доста удобна за ползване. Имаш си хубави физически копчета. И честно казано, тук този ефект на алуминия седи доста добре. Изглежда като пластмаса метализирана. Отдясно имате някакво пространство да си оставите, примерно телефон или нещо друго, което е готино, удобно е. И нещо като жабка, която е доста маничка за големината на цялата кола. Но все пак имате място, имаш добра видимост като седнеш, така че да ти е комфортно да шофираш. И тук, както и в останалите Hyundai електрически, управлението на посоката е с един хубав лост, голям, който е интуитивен и бързо се свиква с него, на мястото на където едно време седяха ключовете за палене на колата. Ето в моята конкретна кола имате и стъклен шибедах, който предполагам, че се отваря. Да, отваря се, разбира се. Това е готино. И си гледате небето и Александър Невски. Супер, това е, както знаете, за мен това е много готина екстра. Като изключим тази централна конзола тук и ето тази пластмаска и съответно вратата тук като усещане е ужасна, останалата част на колата е, бих казал, приятно място за седене и за шофиране. Нека да видим отзад как седи като пространство. Отзад същата врата, същите неща. Това в момента е на възможно най-задната точка с Easy Entry. И така като гледам е достатъчно широко да седна аз със сигурност, което означава, че за повечето пътници, които се возят отзад, е напълно достатъчно. Имате и подлакетник с максимум 250 волта, 16 ампера, което е доста добре тук отзад, така че да може да си свържете примерно лаптоп. Имате и USB-C-та надолу и мрежички на седалките. Good. Да видим как се кара в града. Първото нещо, което веднага трябва да направите като тръгнете някъде на път с тази кола, е да изключите досадните звуци, които се чуват при корекциите, които ви прави. Дали ще е заради това, че карате с 10 км в час над ограничението, или смятате, че сте прекалено близо до някой вдясно, ляво, отзад. Въобще като цяло намесите на колата са изключително досадни и непрекъснато са пим-пим-пим-пим. Така че трябва да отидете в настройките на Driver Assistance функциите. И най-важното за speed limit-а да го спрете. Това е най-досадното нещо, което се чува. И понеже е safety feature, понеже е за сигурността функция, не спира след всяко рестартиране на колата, отново се включва. Другото нещо, което забелязвам при тази кона, е този изключително силен, но в същия момент дразнещ звук, на който се чува отвън за хората около колата. Но това не може да се спре, иначе по принцип имаш възможност да си направиш допълнително някакъв синтетичен звук. Това е Enhanced. И отвънка се чува като симфония от звуци. Като такава звук от небесата, така се чува като минава колата. Това е готино, има възможност да го направиш по-слабо. Minimized или направо да го спреш.
така че има някакъв дизайн на звука, както са го кръстили тук. Прикаране в градска среда. Сега, от гледна точка на сигурност, хубаво е да се чува тази кола, защото наистина електрическите коли са изключително тихи и ако нямат тази функция, са опасни направо за пешеходците. Те още не могат да се ориентират, че кола се приближава към тях. Стегнато се усеща в градски условия. Сега тук имате различни модове на шофиране. Чакайте да видим сега. В момента сме на НЕКО. Разбира се, има дори функция за сняг. Има и спортен вариант, който ще трябва задължително да тестваме в планината. Сега в града си караме на ЕКО и на пълна регенерация. Това лично мене ме дразни, че не можеш да си нагласиш iPad-а винаги да е включен и трябва де-факто всеки път да нагласиш в системата тук, че искаш да ти е iPad-а. Окей, ясно е, че е направено с такива лопатки, които са отстрани на волана, където по принцип на спортните коли е смяната на скорости. При електрическите коли много коли се възползват от точно тази функция да намаляваш и увеличаваш регенерацията. Но поне да го запомни, че искам да е на iPedal, не искам всеки път на iPedal, ха-ха-ха. One Pedal Driving в Hyundai е перфектен и в Коната, между другото, сега карам от известно време в града. Потегля също много плавно, спира плавно. Като цяло системата работи идеално с One Pedal Driving, Hyundai са от най-добрите в това на пазара, така че браво за което. И другото нещо, което е съществено да се каже в града, е, че като цяло качването го усещаш доста твърдо. Аз не я усещам, в смисъл не предполагах, че ще е чак толкова твърда за... И като имам предвид твърда, нямам предвид спортна, а по-скоро, че е грубо качването. Не поема добре неравностите на пъти и което е по-важното е, че предава много звуци, прекалено много звук си чувам, прекалено силно чуваш това, че минаваш по неравности и то го усещаш дори в волана, усещаш го в самия автомобил, през гърба си и през волана. Така че от към окачване не мога да кажа, че съм очарован. Петицата, Ioniq петицата се усеща в пъти по-добра. И не в пъти, но чувствително по-добра. Видимостта е много хубава, като караш в града. Имаш си достатъчно пространство. Вижда се добре горе-долу къде ти е колата, като си седнал нормално. Огледалата за задно виждане също са доста приятни. Много ми напомня като цяло усещането на това, което имам, когато карам Hyundai Santa Fe-то ми. Но бих казал, че колата ще си върши работа. В градски условия е перфектна, ако трябва да си возите децата на детска градина или да си ходите в офиса. В центъра ще е малко по-тегало, въпреки че имате безплатно паркиране, защото все пак е по-голяма кола. Другото, което е инфотеймент системата, е достатъчно добра в града. Върши си нещата, които се очакват от нея, имаш възможност да си навигираш. После ще проверим, като тръгнем извън градско, дали има възможност да ти навигира с чарджинг спирания. Предполагам, че това трябва да е най-новия софтуер, защото е чисто нова колата. Колата е само на 1000 км, между другото. Така че ще видим дали са направили възможността софтуера да те навигира през спирания за зареждане. Системите и за паркиране са много добри. Камерите са жестоки назад. Имате 360 градусова гледка на колата. Супер маневрена е. Достатъчно маневрена за толкова голяма кола. Другото нещо е с всички екстри, подгреви и така нататък в студена сутрин като тази, като тръгнете да карате децата на училище, ще се чувствате много комфортно, защото си има всичко, което ви трябва. Подгрев на волана, подгрев на седалките, включително и на задните. Вземете си задължително шибедаха. Това са добре похарчени пари. Важно е да се каже, че Коната започва... Първо, Коната има три различни нива на оборудване, което за разлика от Ioniq и петиците и шестиците имат само две нива на оборудване. Коната има три, има комфорт, ексклузив и това, което е премиум.
Като има и два вида батерии. Имате по-малка батерия, която е 48 някъде киловатт-часа, и тази, която е 65. Всичките коли са само с предно предаване, което за мен е пропуск. Би било хубаво тая да е с 4x4, тогава ще има доста повече функции. Освен това с 48 кВт-часова батерия, дори да прецениме, че може да постигнете безумно ниския разход от 16,6 кВт-часа на 100 км, това ви дава по-малко от 300 км. Не знам какъв е единствено цената. Цената започва от 79 000, там и 800, мисля, че 79 900. Това е при малката батерия и най-ниското ниво на оборудване. И съответно стига до тази, която в момента сме в нея, която е най-високото оборудване с голямата батерия и започва от 108 000 лева. Друго нещо, много ми харесват системите, когато вали. Чистачките работят безупречно, автоматичния им режим. Има системите за следене на това какво прави предната кола. Тоест, примерно, когато сте в задръстени и нещо се заблеете в телефончето, веднага ви подсказва отдолу с приятен звук, между другото не е изнервящ, че предната кола е тръгнала. Което според мен е много яка екстра, това го има и в Теслата. Помага ви, наистина помага ви в сутрешното придвижване до офиса или до детската градина преди това. Е, това е малко досадно. Иска да тръгна ръчно. Дава ми, използвай педала, т.е. гъста или е това копченце тука, за да му подам кога да тръгне, когато е спряло напълно в задръстването, както сме сега. Не може да тръгне сама. Не знам защо е така. Вчера ми направи впечатление, ама реших, че може би в момента нещо съм натиснал. Но не, просто системата си изисква да й подадеш ти началната гаса. Е, сега ще видите като спре напълно. Ето. Use switch or pedal to accelerate. Друго хубаво нещо е, като пуснеш мигач, имаш камера за мъртвата точка. Супер яко. Сега да отидем да видим как се кара извън градско и на магистралата. Колната на магистралата се кара много приятно. Усещаш си, че караш по-голяма кола. Усещаш и челното съпротивление, защото е по-висока. Но нивото на шум е доста комфортно в колата. В никакъв случай не е натрапващ се шума от вятъра, от пътя. Пътя го усещаш малко по-директен. Много е интересно. Окачването ти предава прекалено много, според мен, неравностите на пътя. Но като изключиме, това е комфортно за каране. Другото нещо, което ми прави впечатление, след като съм карал и чистокръвните електрички Ioniq 5 и 6, е начина, по който Travel Assist-а работи, водейки те през магистралата. Усещаш, че има едно колебание и от време на време има едно местене от лявата към дясната и обратно страна на лентата, дори когато караш направо. В никакъв случай не е опасно, в никакъв случай не ми се е случило да иска да ме изкара от лентата или нещо подобно, или пък да се изключи автоматично или нещо такова. Но усещаш, че малко повече се колебае къде да нам застане в лентата, в средата, леко дясно, леко вляво. Има го като усещане, като си карал всички останали айоници. Там е значително по-добре. Във всички случаи обаче горещо препоръчвам Travel Assist, защото така карането по магистрала става една идея по-леко, независимо колко опитен шофьор си. Със сигурност стресът се намалява при шофиране и умората значително. Навигацията работи много добре, показва ти с какъв заряд ще стигнеш до там, където си тръгнал, което е много яко. От гледна точка на софтуер, колата е много добра. Изключваме подсещанките и алармичките, които се включват при всякакви неща и ви писукат в лицето по изключително досаден начин. Просто при мене се превърна в някаква рутина, сядам в колата, изключвам няколко асиста и чак тогава тръгвам. И това е на всяко тръгване. Би било
много хубаво, ако можеха да се запазят към профила и да не трябва да ги правиш всеки път, но понеже са за сигурността на пътуване, европейските регулации са безкомпромисни към производителите на коли и направо ги задушават във всички тия системи, които трябва да цъкат, да плянкат, да писукат в лицето на шофьорите. Много е досадно това. Много е досадно и такова ще е бъдещето. А ако е такова бъдещето, не виждам защо трябва да се дърпаме от автоматичното каране, от full self-driving-а. Просто когато ти се прави кеф, когато си искаш да си направиш кеф, изключваш ги тогава, караш както си искаш и след това пак си ги включваш и тя те води сама и поне не се натоварваш, че непрекъсто ти писук. Как се кара на планински път? Определено колата я усещаш доста по-мека като окачване в завоите. Със сигурност, сравнена примерно с петицата на Ioniq, който е пак като SUV, тази се усеща значително по-мека и съответно се накланя повече в завоите. Сега, нека да минем на спорт мод. Това, което прави е да промени динамиката на ускорение от педала. Имате си достатъчно мощност, между другото, 217 конски сили. При каране извън градско по такива пътчета със сигурност ще ви е повече от достатъчно, за да си пътувате комфортно и да имате достатъчно мощност, когато ви се наложи да изпреварвате. Това е дори някакъв лек планински път, който взех тук. Колата се чувства много добре на него, въпреки че има неравности. Тя седи доста адекватно. Това е сега, отивам към някоя хижа в момента като път. Интересен маршрут избра колата, за да стигна до Габра, което е селото, което знам, че е на удобно място от магистралата, само че съм минавал по друг път до него. Този очевидно е някакъв второстепенен път, но от друга страна пък е празен, което не е лошо. И имаме доста добра денивелация. Ами, какво да ви кажа, на такъв път колата се чувства изключително добре. Със сигурност това не е автомобил, който ще ви достави кой знае какво удоволствие по завоите или който да можете да натиснете, така да се каже, и да се забавлявате кой знае колко. Но в крайна сметка това не е и целта на коната. Коната има цел да ви направи пътуването комфортно. Аз малката батерия извън градското пътуване трябва да е доста планирано. Сега, разбира се, това говорим за планиране на пътувания извън градско с малка батерия, при положение, че искате да карате нормално, като все едно, че карате предишната си кола, която е бензинка. Да, тук излизаме на нещо почти като оффроуд към Параклиса. Много яко. Между другото, пътя е хубав, просто е неравен леко. И на него колата се чувства доста добре, между другото. Много хора разбирате карането на електрическите коли като някакъв поход срещу неекономичното каране. Целта им е да карат възможно най-економично. Ако може да харчи 5 кВт на 100 км, това би било най-добре и така нататък. Аз лично не съм от тях. Аз искам да си върша работа с колата, освен че ми е кеф да карам електрички. А и предполагам, че повечето хора, които това има първа електрическа кола, ще искат да могат да се чувстват все едно, че карат нормална кола и да пътуват където искат с нормална скорост, което с малката батерия ще е доста трудно. Добре, тук вече отиваме на тотален оффроуд, така че аз ще обърна. Явно това е някакъв планински път, през който ме прекара. Така че ако и вие сте от тях и държите на това да карате максимално бавно, за да стигнете максимално далече и с най-малката батерия, тогава има смисъл. За мен лично,
Ако вземете малката батерия, по-скоро означава, че няма да излизате извън градското много-много с нея, или това ще е по-скоро епизодично. Разликата между другото в батерията при една и съща ниво на оборудване е 10 000 лева, т.е. 79 000 и там и нещо беше. С малката батерия 89 000 е комфорт нивото с голямата батерия. 10 000 на фона на колата определено си струва да ги дадете за по-голямата батерия. Гледайте рейндж теста, ще направим и рейндж тест на митичния пробег на коната. Защото точно между другото шофьорите на кона са изключително докачливи на тема колко е икономичен техния автомобил и колко стотици километри минават с една батерия. Ще го подложим на тест, разбира се. Да, определено на малко планинско пътче колата се чувства доста добре, стабилна и напомня наистина и си се чувства като SUV. Върши работа. Сега да пробваме навигацията, как ще се справи с пътуване на по-далечна дестинация, примерно нашата любима Виена. Ето Виена, даваме ОК. Виена, Австрия. Set as destination. Да видим сега как ще се справи. Battery capacity may be insufficient to reach your destination. Would you like to stop at an EV? Ами искам, да, искам. Няма как да стигна до Виена с една батерия, даже в кона. Сега тук ме праща на 55 км, това е най-близката, за да зареда догоре. Окей. Обаче все пак има някакви наченки, т.е. примерно показва ти в кога ще стигнеш, с колко процента, до колко да заредиш, колко време ще зареждаш. Час и половина! Това е нечовешко, ако е наистина така. Добре, нека да видим, ако примерно сега това го... Това се върнем назад и вместо Виена изберем да стигнем до... Да дам София. Ето. София Airport център винаги излиза, не знам защо. Ето сега, ако него си го сложим като дестинация, това вече можем да го стигнем с една батерия. И готиното е, че като избереш ето така, можеш да видиш колко километра, на какъв чарт ще стигнеш там и в колко часа. Това е страхотно. Това е което ни трябва, когато караме електрички. Да знаем с какъв процент ще стигнем там. Имате и не лош head-up дисплей, който ви дава цялата информация, която ви трябва и не е дразнещ. Е, това не мога да го разбера, излиза и тук. Защо иска от мене непрекъснато и сега натискам ОК и след малко пак ще изписка, че иска да активирам системата за смяна на ленти. Искам винаги да е активирана системата за смяна на ленти, не искам да не я активирам. И всеки път ме пита. Защото в някакви моменти не може да се оправи с лентите, защото нали, нашите ленти в магистралата са страхотни. Като ги загуби и намери наново възможността да ги използва, чакайте сега ще видим дали работи между другото. Ето, даваме ляв гач. А, то пък сега загуби всичко. Роуд не. Защо? Защо не го поддържаш, бе? Ето сега, примерно, би трябвало да можеш. Условията са абсолютно перфектни за като маркировка тук. Но не желая. Ето го, само 30 секунди след това. Отново го дава. Дайте да видим поне дали работи системата. Даваме му ляв. Да, ето. И в това се вижда. И си сменя лентата. Браво. Това работи. Сега ще видим дали ще се върнем. Ето десен мигач. Хваща го. И изпълнява маневрата. Браво. Това изглежда добре. Да видим как се зарежда. Човека, който е измислил тези две капачета, трябва да бъде бит с камъни. Единственият плюс е, че можеш да дръпнеш долното и да се отворят двете. Но после трябва да ги вкараш едно по едно. Вкарваме го тука. Така, ето зареждането започна.
При 59% зареждаме с 42 кВт, което е ужасно малко. Чакайте да видим какво показва тук. До 100% час и половина. Уау, това е много язви до 80. 30 минути. 30 минути от 60 до 80%. Уау. В крайна сметка това, което обещавате, 100 кВт максимална мощност за зареждане. А на 59% сме на 37. Това определено не е добре, хора. В заключение, какво можем да кажем за Kona, изцяло електрическата Kona с 65 кВт часова батерия и 217 коня, чисто новата от 2023, сигурно се води модел 24. За мен основното, което трябва да се има предвид е, че тази конкретно кола в момента, която карам, вие видяхте и в интериора, има доста ефтина пластмаска тук и там по купето. Въпреки всичко се води най-премиум вариант, който може да си вземете за Kona. Струва 110 000 лева. Ако се замислиш, можеш да вземеш един никак не лош Ioniq 5 за 120 000 лева. Така че за мен става страшно трудно да обясня защо бихте си купили Kona пред Ioniq 5, която си е изцяло електрическа платформа, колата е много по-добре направена отвътре, няма какво да се лъжиме. Вози по-добре, по-мощна е, в смисъл на остатъчно има по-голяма батерия. И зарежда брутално бързо. Най-бързо, една от най-бързо зареждащите коли на пазара е Ioniq 5-цата и 6-цата съответно. Просто за мен става малко трудно да обясня защо бих си купил Kona. Ако вземеш най-евтиния вариант, който е 79 000, това са 80 000 или към 40 000 евро, най-евтиният вариант е с 44 кВт, 45 кВт часова батерия. Доста трудно е да го направиш този избор. Ако вземеш с 90 000, вече отиваш в цени, в които можеш да си вземеш дори задно предаване Tesla Model Y. Въпреки всичко, ако това е кола, която на вас ви е интересна и ви харесва, определено ви препоръчвам да си вземете по-голямата батерия, задължително. И вече вътрешното оборудване трябва да си ви хареса. Иначе от технологична гледна точка, колата ще ви даде всичко, което очаквате от нея. Изключваме обаче зареждането. Зареждането е страшно зле. При 60% да ми зарежда с 30 и няколко киловата е просто... Нямам думи. Като чисто електрическа кола, има някакъв напредък в софтуера при тази Kona, показват и на какви проценти ще стигнеш и така нататък. Това е много, много добър плюс, който не мога да не го кажа. И като цяло колата се кара доста приятно. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако ви е интересна Kona-та, елате в Hyundai България и направете един тест драйв да видите дали на вас ще ви допадне. Мерси, че гледахте и до следващото видео. Чао!